Позиционирането не е лого, не е цветове, не е дори шрифта на твоето лого. Това е визуалните активи. Те могат да подкрепят позиционирането, но не са самото позициониране. Позиционирането е мястото в главата на твоя клиент. Представи си два ресторанта. Същата кухня, същите цени. Първият – модерен италиански ресторант. Вторият – място, където да водиш баба си в неделя. Логата може да са идентични, цветовете може да са идентични, но в главата на клиента те вземат различни ситуации. Това е позиционирането. Кой, кога, защо избира теб? Ако клиентът те пита какво ни прави различни и отговорът ти започва с цветовете и логото, спри. Истинският въпрос е в каква ситуация клиента ще избере теб, а не твоите конкуренти. Ако не знаеш, нямаш позициониране, имаш визуална идентичност. Лого без позициониране е скъпа окраса. Позиционирането без лого може да изгради твоя бизнес. Последвай ме за маркетинг съвети.